Български учени изобрети апарат срещу гръбначни изкривявания при децата. Уредът е одобрен от здравните власти и е тестван в редица училища. Това са датчици. Три датчика са общо, и съответно, които се регулират индивидуално за всяко едно дете, защото всеки има различно изкривяване в крайна сметка и различна неправилна стойка. Ето ще ви демонстрирам. Аз съм го направил като за мен в момента. Предварително съм закачил тук коланчетата на гърба. И ето, както пише, или съм пред компютъра, в момента в който вземе неправилна стойка, почва да сигнализира. Значи, това е най-честата неправилна стойка в едно училище, което може да видите. И води до кифотични деформации на гръбначен стълб. Също така имаме ето тази стойка, която е страни, съответно и другата страна, както и комбинирана едновременно напред, едновременно усукан с ротация. Това е по втория ми патент, но за съжаление не съм осъществил, тъй като нямам средства за сега. И това е, което виждате, е всичко за сметка на семейния ми бюджет. Докато бях докторант към Академия на науките, пробвах към фонд научни изследвания да ми отпусна средства, но както виждате сега, работата не стана с тези фондове. Имаше скандали наскоро по въпроса. До идеята ученият стигнал след дълги години работа и изследване. Множеството образования, през които трябваше да мина. Първо завърших санитарен инспектор, тъй като не можах да си намеря работа, след това Софийския университет, социална педагогика, след това магистърска степен по семейна терапия, това е в областта на дефектологията, междувременно кинезитерапия и накрая БАН с докторска степен. До идеята стигнах в един от часовете по кинезитерапия. Наблюдавах как децата след извършване на кинезитерапевтичните процедури пак вземаха тази неправилна порочна поза, именно изгърбени напред. И реших, че нещо трябва да се измисли, което да ги подсеща. И направих съответно апарата, като първоначално ето това нещо представляваше чип от музикална картичка, корда за риба, закрепена за това велкро, и го поставях на щипка на панталона, съответно тук на яката. С това нещо защитих дипломна работа в Спортната академия, катедра кинезитерапия. След това дипломната ми работа в това френско списание се публикува с примитивното изобретение, което виждате. По-късно го усъвършенствах и стана ето това нещо. Апаратът е одобрен от много учени. Това стимулира Тахтаков и той го модернизира. Сега устройството има два датчика, безвреден е и не е задължително да се носи постоянно. Датчиците се регулират индивидуално към всяко едно изкривяване. При мен е едно, аз имам различен разсепак и спрямо масата е различен ъгъл, който е критичен. За всеки един се регулира индивидуално. После зареждането е това може да се купи от всеки магазин, презареждаема батерия с презареждаемо устройство. Измислил съм го така, че да е за българските условия предназначено, да е максимално ефтино и всеки човек да може да си го позволи. Колко време може да изкара с едно зареждане батерията това устройство? Идеята е да не сигнализира, така че дълго изкарва сравнително. Разбира се, има методика разработена заедно с това нещо, то не може произволно да се използва. Резултатите до сега сочат, че в комбинация с кинезитерапия, плуване и този апарат дават много добри резултати. Според статистиката, над 60% от учениците имат проблеми с гръбначния стълб. Когато има изкривяване и в съчетание с кинезитерапия и плуване, дава по-добри резултати в сравнение само с кинезитерапия и плуване. Защо? Защото се създава навик за правилно телодържане. Кинезитерапията има за цел да постигне мускулен баланс, съответно, докато това създава рефлекс на човек да седи изправен и постоянно го поддържа в правилната позиция, която трябва да вземе от дейностите от ежедневния живот, които извършва.
Всичко това е подкрепено с 3 защити. Значи едната, както казаха, от Спортна академия за дипломна работа, другата от Софийския университет, вече как действа психологически този апарат. А как действа психологически? Възприемат го без проблем децата и съответно и от докторакта, който доказва вече чрез използване на електромиография, обективно доказва, че е нещо полезно. Устройството не се произвежда масово, цената му е около 50 лева, а резултатите от употребата му са видими почти веднага. Да, имам такива резултати. Имам от 14-та поликлиника, имам от Пазарджик с едно ТКЦ, първо от ТКЦ също имам резултати. Доста препоръки имам по този повод. Децата казват, ще ви цитирам, когато не ми е на гърба, имам чувство, че ако се изгърба, нещо ще ми извънне. Тоест това говори за създаване на рефлекса. Кристиян Тахтаков е разработил и устройство, което следи правилната позиция и на главата. Това е за правилното положение на главата. Това е в първобитния вид, който го виждате. При работа с компютър главата трябва да е в хоризонт спрямо монитора. Ако не е наведем, сигнализира и ни подсеща, че трябва да коригираме позицията. Една от причините да ни се сващат мускулите отстрани, както и цялата механика да се нарушава на гръбначния стълб, е неправилното положение на главата. В същото време учители и родители трудно успяват да накарат мълчуганите да седят правилно. Едно системна неправилна стойка, която води от неправилно на стойка в структурно изменение на гръбначния стълб. То с времето може да се получи. Разбира се, не е само неправилната стойка причина за една гръбначна деформация. Имаме и генетичен момент, неправилно хранене, неергономична мебел. Много са причините, а специално за сколиозата е все още неизяснена етиологията. Аз споменах за втория патент за изобретението, което искам да направя, да включва усукването. Значи не само напред страни, това усукване, което то често води до... целта при него е да намаля усложненията при сколиотичните деформации, където имаме ротация на прешените. Т.е. да не позволим на човек да се усуква. Това за бъдеще смятам да го направя. Да, разбира се, стига да намеря финансиране по въпроса. Кристиян Тахтаков казва, че целта на апарата е да избегне влошаване на състоянието. Препоръчва профилактиката да започне от най-ранна възраст. До завършване на растежа. Значи това нещо е хубаво от самата детска градина да се започне профилактиката до навършване на 18 годишна възраст, когато вече се формира, е престанал растежа и така и няма вероятности да се развият деформации. А вече при по-възрастните хора, които така или иначе този период и това време е изпуснато, какво се прави? Може да ходят да спортуват и то най-вече плуване, да се внимава за ергономична мебел, да не седят дълго пред компютъра, да кажем на всеки един час максимум да стават, да се разхождат, да не допускат да се сванат, матрака да е твърд и всеки да спи на отделен матрак, примерно, да има сам за себе си, правилно да се навеждат при взимане на предмет от пода, като използват долните крайници. Това са основно. Обувките, разбира се, трябва да са ортопедични. До момента обаче представители на Министерството на образованието и това на здравеопазването не са потърсили български учен.